400, 450, 500, 550, 600 от сестрата на булката. Господ да я благослови! Продължаваме, Нико! Словете блеске! Молчо на деске! Ало на деске! Охо! 20, това откъде е? Продължавам семейството. Как сестрата на булката е до мен? Продължава 20, 40, втора пратка е това, 60, 80, 100, 150, 200. 250, давай каза. 250, 300, 350, 400 лева. Двойно ще играй сега. Много пратки правите се. Отново ли броиме? 20, 40, 60, 80, 100 лева. Тая сестра е златна, да я пазиш много, да я обичаш много. Продължихме да се съобщаш 100 лева, да е жива и здрава, да го пляскайте! За най-добрата сестра! Слава да блеске! Братовчеда на булката и на зетя. Вижте каква хубава комбинация. Добре. Братовчеда на булката и на зетя. И от двете страни. Добре. 100 лева искам един чек. 100 лева иска. Дава. Иска да играе в Божието присъствие. Хайде! Бог да ви промени, всичките да ви промени. Вярващи да бъдете всички промени. Без да спира, продължава. Още 100 лева. Става 200. 200 стана 200. От Братовчеда. От Братовчеда 200 лева. Става 200. Благословен брачет. Да са живи и здрави младоженци. Какво стана сега? Кой е това? 50 от Мирен. Кой е той? Комшиката ли? 50 от Мирен, комшиката, Бог да я благослови и да я пази. А, комшика каза тя. Мъже и братовчет на тя. Добре, братовчет, комшика, даде 50 лева, да е жива и здрава, да е жив и здрав, Бог да го благослови. Тук имаме едно детенце, извинявайте, мъчи са паричките да се даде, чака. Кажи, батко, Где го ги, бе? Не, после ще ги дава. А, после не съм мъчи, извинявайте. Мъчи другите. Заповядайте. Трябва за камерата. Аз съм мъчих половин час. 120 лева от Чичото Наско и Чакърка. Бог да ги благослови. Хайде да продължаваме. Да не се сърдите, това е хубава сватба, моля ви се. Никой да не излезе сърдит от този ресторант. Моля ви се сега. Кой е напред, кой е назад? Хайде! Чакърката и Чичото. 120 лева.
50 лева на приятелка от Чочото, дъщерята Мима. Да е жива и здрава, Бог да я благослови. Една песен от Гаджо, Самарянката. Хайде, Гаджо! Хайде, играйте 2-3 минути, играйте! Самарянката ми каза, дай на мен, село се покая, дай на мен. Самарянката си каза, дай на мен, село се покая, дай на мен. Дай на мен, дай на мен, дай на мен, дай на мен. Сачо, Бог да те благослови. И аз също, самарянки. Бариерката да задържи. Ще се държи камериерката. Добре, продължаваме. Кое е наред сега? Чичото на булката. 10 лева за песента. Камариерката. Нали камариерката е? Самарянката, май, камериерката става. Айде! Самарянката ми казва, Дай на мен, село се покая, дай на мен. Самарянката ми каза, дай на мен, село се покая, дай на мен, дай на мен. Дай на мен, дай на мен, дай на мен, дай на мен. Алелуя! За най-добрия братчет, за най-добрия братчет! Самарянката ми каза, дай на мен, цяло село се покая, дай на мен. Самарянката ми каза, дай на мен, цяло село се покая, дай на мен. Дай на мен, дай на мен, дай на мен, дай на мен. Аз шавам да те благослови. Братовчера, продължавам. Какъв братовчет, бе? На булката, нали казвам? Моля да играя с моята самарянка. 100 лева дали да играе Да продължавам. със своята си принцеса. Продължавай, брат, Светия. Хайде, Петре! 200 станаха. 200 лева, Господа го благослови. Хайде за последно да го благослови. Сладък мъже. Слава те влезте! Господа те благослови. Чакай на целуната с хубава булка. Целувай. Внимавай роклята да не цапаш. Добре, кой е наред? Желая ви щастие. Извинете, малко И по-живо. се кървате от бабата. Малко Автоматична перална беко. Колко килограма? 5, 6. 5 килограма дрехи взима. Автоматична перална от бабата. Ким страда? Малко Айде да по-живо, кажа. малко по-живо. От лелята на момичето един йорган и 20 лева да е жива и здрава. Продължаваме напред. Давайте, кой е наред? По-живичко, да не ни звонят. Пак от лелята на момичето, стъклена маса От лелята на момичето, стъклена маса. Да? и 5 лева за музика. И 5 лева за музиката. Айде, Лело! Самарянката ми каза, дай на мен, само село се покая, дай на мен. Самарянката ми каза, дай на мен, цяло село се покая, дай на мен. Дай на мен, дай на мен,
Не забравяй ти нас. От Лелята. Нали така, Ивано? Къде си, Ивано? Фатме. От Фатме 100 лева. Дава Господа благослови и искат самарянката. Самарянката ми каза, дай на мен, дай на мен, село се показа, дай на мен. Самарянката ми каза, дай на мен, дай на мен. Какво е това? 50, 100 лева от братовчеда на булката и най-добрият приятел на Зета. Как се казва той? Андрей, братовчеда на булката и най-добрият приятел на Зета. Андрей, 100 лева. Дай музика! Дай музика! Андрейчо, Бог да те благослови. От колегите. Много бързо забравяте музиката. Добре, айде го четем. От колегите, те се дали в подаръците си още вчера, изпратиха едно послание. Искаш ли да го четеш? Не. Добре. Мило семейство, желаем ви щастлив и дълъг семейен живот. Бъдете здрави и се обичайте. От колегите Хотел Диамант, Бог да ги благослови и го пазиме това за щастие. Айде, отвори турбичката. Давай, наред. Лелята Джеба е тук. От семейството каза 160, 80, 190, 100, 110, 120, 130, 140, 150 лева. Да са живи и здрави от Лелята. От приятеля на Зета Салко, Господа да го благослови, 100 лева даде. Да живи и здрав, Господа да го благослови. Продължаваме. Малина! От Малина 50 лева, Бог да благослови. Продължаваме. Правнучката, благословена да си, майко. Един хубав сервиз за кафе и чай, плюс лекала, един сервиз, това какво е, юрган, юдел юрган и чаршафи, долен горен възглавници. Бог да ги благослови. От дядо Илия 50 лева. Бог да ви благослови. Хайде на мамата. Имаме един килим. Пасто. От Пасто един килим даряла на булгата, на Зетя. Продължаваме. И продължаваме. Ага, добре. Дадаха килима, искат да танцуват. Айде! И продължаваме след килима, продължава.
и 50 лева за младото семейство даряват. Бог да ги благослови. Давай, напреде! Давайте до 5 часа. Самарянката ми каза, дай на Мой наред! село музика. Здрасти, добре дошъл. Господ Бог да ги благослови младоженците. Амин. От веки веков. Да, кажи се. Сега съм дядото. Ти си дядото. На На булката. булката дядото. Дядото на зета. И дядото на зета. Това е... Това е на... Микро... Младежере, което готви 15 ястия. 15 ястия, тя е много шиготи, ще я стърмозиш тая булка. Зета ще иска манджи, 15 вида. Една пръпъс-мокачка, която е Ах пака много ти, мощна. виж как си мисли човек, да би си да не мете Къде моята... работи? Не искам да работи. Е така само, с едната ръка. Добре, да си благословен, дядо! Една